Айде бе, българи! Нали много обичаме да празнуваме чужди празници? Днеска е Свети Патрик. Чист християнски празник, за разлика от любимите ни Свети Валентин, който е псевдохристиянски празник, и Хелоуин, който въобще не искам да го коментирам. Ама айде сега. Айде бе, днеска, защо не виждам всичко да е в зелено, в детелинки, пие се бира, уиски, яде са говеждо, зеле. Това се е байганевщина, бе. Това се е чисто нашинска история. Байганю, нали много обича да седне, да яде, да пие, да се напие, да падне под масата, под терасата, да прави глупости, да не помни, да му разказват после какви простоти е правил. В това сме номер едно. Айде бе. Много обичаме и много искаме целият свят да ни празнува националния празник, ама ние национални празници на други държави не сме длъжни. Важното е нас да ни уважават. Ние може никой да ни уважаваме. Хей!